Здравейте с прогнозата за времето на TV+. Утре времето ще е облачно и още сутринта в западна, по-късно през дени в централна България ще завали дъжд. В северо-западните райони и по високите полета на западна България дъждът ще се примесва с сняг. Почти без валежи ще остане в източните райони от страната. Вятърът ще е доумерен от юго-исток. По Черноморието ще е предимно облачно, валежи там са малко вероятни. Дневните температури ще са от 7 до 10 градуса. Облачно и дъждовно ще бъде времето и в Южна България. Минималните температури в страната ще са между 0 и 5 градуса, максималните в повечето места между 5 и 10, в югоизточните райони с градус 2 по-високи. В София ще бъде около 5 градуса. Планините ще е облачно с превалявания от сняг, главно в масивите от западна и централна България. Вятърът ще е от юг-югоизток силен, по откритите високи части до бурен. На Централна и Източна Европа ще бъде предимно облачно, на много места с валежи от сняг. Облачно-ветровито извалежи ще е в западното и централното Средиземноморие. Над по-голямата част от Скандинавския полуостров и Британските острови ще преобладава слънчево време, но по-късно и там ще превали. Слънчево ще е над Западна Франция и Пиренейския полуостров. У нас в петък ще е облачно и дъждовно, на места главно в източната половина от страната и Рил-Родопската област валежите ще са значителни. В Западна България дъждът ще премине в сняг. През почивните дни ще духа умерен и временно силен северо-източен вятър и с него ще застудява. Валежите ще отслабнат, но почти навсякъде дъждът ще премине в сняг. В началото на следващата седмица ще остане студено и предимно облачно, но без съществени валежи. Такава е нашата прогноза. От мен хубава вечер!